Здравейте, уважаеми приятели! За тези, с които не успяхме да се видим и празнуват големия християнски празник Христос Воскресе, за останалите, пък и за всички. Започвам с традиционния въпрос към правителството на България. Защо това правителство продължава да подкрепя една чужда за нас държава, наречена Украйна, и нейното правителство, което през последните 8 години категорично се държа като едно неонацистско правителство, което подкрепя и по всякакъв начин проявява всички външни форми на неонацистско присъствие в държавната власт в Украйна. Правителство, което в продължение на 8 години избиваше жени и деца, мъже, възрастни, избиваше хората, които не искаха да живеят под новата неонацистска власт. И не помни ли това правителство, българското, че преди 80 години Европа отново беше разтърсена от едно нацистско правителство, правителство, което отиде в бунището на историята. Неонацизма няма място в България. Неонацизма няма място в Европа, дори тогава, когато претендира за суверенитет и цялост на границите. Неонацизма трябва да бъде унищожен. И така, нека да се върнем към това, което се случва. По фронтовете на Украйна продължават да постъпват фотографии за разбити колони на въоръжените сили на Украйна около Казачи и Лопани. Това е на север от Харков, дано правилно да изговарям ударенията. На 22 април, както споменахме, имаше опит за преминаване на границата от страна на украинските въоръжени сили, границата с Русия, съответно беше ударена тази колона и унищожена. На юг Харковска област, под Изюм, руските войски с малки крачици продължават да се придвижват напред в дълбочина, да разширяват своето присъствие там. Съобщава се, че са достигнали вече до границите на Донецката република. Също се съобщава за движение в няколко други направления. Большая Камишевка на запад, на юг руските сили са освободили Пашково и са минали Сулиговка. Или Сулиговка, предполагам, че е така ударението. На източно направление нашите освободителни войски, руските освободителни войски в този смисъл се придвижват към Красна Лиман и Ямпол. Рубежно е, Северодонецк, Лисичанск. В тези направления няма някакви изменения. Съобщава се за успехи в Попасная, там, доколкото разбрах, е взета гарата, ЖП гарата в града. Както виждате, интензивността не е слаба, тя продължава да стои на доста високо ниво. Боеве се водят буквално за всеки дом. Също под контрол на съюзните сили е преминало селцето Новотошковско, което е разположено на североизток от Попасная на Бахмутското трасе. По-нататък във фронтовете няма някакви изменения, с едно единствено изключение. На изток от Голяй поле въоръжените сили на Руската федерация се придвижват на север, и то доста бързо се придвижват на север. Там по цялата южна линия се води един доста хубав, силен, мощен артилерийски валс, така ако можем да го наречем. В Мариупол пръстена се затяга плътно около Азов стал, вече се съобщава дори за зачистването и цялостното зачистване на северната промишлена зона, северния район на промишлената зона на Азов стал. Артилерията продължава да работи по завода. Също днес се съобщи за крупни, много мощни ракетни удари по Николаев и Кременчук. Само за до късните часове на деня се съобщи за 9 удара по Кременчук. Интересното е, че малко след това се съобщи за силен палеж в Брянския нефтопреработвателен завод, Брянския на територията на Русия.
близо се намират до границата, сравнително близо. Може би това е някаква диверсия или ракетен удар от страна на Украина. Няма все още информация, те първо ще се разбира. Предполагам, че утре ще мога да ви кажа малко повече. Това е информацията, с която мога да споделя с вас за новините за изминалия ден в украино-руския конфликт. Пожелавам ви мирно небе, мирна земя и дано злото по-бързо си отиде от този свят и силите на неонацизма бъдат разгромени. Всичко добро!